Здравейте хора, аз съм 33-та част. Вече пускаме, айде, максимаме. Почвайте. Тия чорапки на Рали са тук на земята, бе? Кой ги са? Така, братовчетка ме научи. Така. Това не ми стана, ама айде, това ще бъде. Сега просто ще направя. Хора, не ти ли харесва, бе, брат? Брат, не ви харесват като рисуват цветя, бе? Кажете ми, ако ви харесва, ще продължава. Новата. Брат, какво толкова не харесвате с цветята, бе, брат? Брат, че нарисуваш много хубаво цвете, брат. Какво толкова, бе? Брат, и малко странен. Малко странен шест. Това няма да поправя като братовчетка ми, защото знаеш ли колко ме гледа ми това вече? Не ми дават да... Мислете го това, ще го правя бързо. Иначе ако бях толкова бавно, знаеш колко красиво ще да стане, хора. Ама аз го правя бързо. Прав кръг. Хора, почти съм готов. Да си направя рисунката. Вижте, иначе харесва ли ми да рисувам цветя? Ще видим. Добре. Сега ще донеса един мой приятел. Немо. Това е моят добър приятел. Моят приятел Немо! Мамо! Хора, ето така харесва ли ви? Да рисувам такива видеа. Сега трябва с този великан, само да го извадя ето този. Хора, чувате ли ме добре? Много добре си ме. Добре! Вижте, хора, аз го правя. Ако ви харесва да правя такива видеа, ми пишете в коментарите. Знаеш колко ще ми бъде готино да ми пишете. Много готино. И в YouTube напоследете, просто напоследете. YouTube. Още сам в YouTube. И да. Хора, вижте, хубаво ли ми стават? Палачинки, добре. Палачинки ще Хубаво
Ужас. О, Криси, много добре правиш. Добре, хора. Умри и не се съживява повече от тъпи отвъден святове! Какво ме интересува? Учи нататък kako ще правиш така. Я махни ме, бе! Махни! Хилни ме да лице не види на тъпата супер сила. Ей, гледай си Уейс на гаджета на всичкото. Умри, бе! Умри! Хора, това видео трета част рисувам свърши. Чао!